Георги, трудна победа. Все пак победа, но накрая имаше и треперене и в публиката, и Костов призна, че и в футболистите. Напълно нормално при първия матч. Собствена публика, може да покажем истински възможности, но надявам се след това матч Лешки да показва по-добри игри, защото футболисти, които имаме, не подобава да играем по този начин. Разбрахме, че се разговаряли с тащина веднага след матча. Какви са изводите така? Той бе недоволен от хората в средата на терена. Вие споделите неговото мнение и виждането за матча? Вижте, аз конкретно няма да казвам от кой сме недоволни. Нормално дадохме доста положение Черноморе да ни се създаде. Пак казвам, отдавам го на това, че е първи матч, че имаше напрежение. Все пак има и нови футболисти, които все още не са, няма необходимия синхрон, но това, което ние знаем, потенциал на тези играчи е доста по-голям от това, което показаха днес. Съгласен ли сте, че от днес само победата е хубавото и очаквахте ли поне треньора Стефан Генов на Черноморе? Каза, че не очаква отбора да има толкова много голи положения на терена. Един отбор играе толкова, колкото му позволи противник. Отбор на Черноморе, ние знаехме, че е добър отбор, корав отбор, който се бори за всяка топка, използва свободните пространства, така че не е изненада начина, по който те играха. Може би някои от наши футболисти не можаха да намерят нужния ритъм и темпо, примерно, за което да, така да имаме по-голямо превъзходство. Но резултатът е важен. Пак казвам, първи матч. Важно е да стартираш с победа и самочувствието идва с победите. Не идва самочувствието така само да говорим колко сме добри и колко сме велики. Но се видя, че няма синхрон в центъра на защита, което е нормално, след като Диамонтен бе привлечен съвсем наскоро. Но подобни грешки, като в днешния двубой, може да се окажат фатални в бъдеще двубой на сините. Всеки матч е различен. Нормално всеки ден се работи. Ники Костов работи всеки дневно, опитваме се да поправим и грешките. Нормално в един матч винаги има грешки, винаги ще има, независимо колко е синхрона в защитата, но пак казвам, качествата, които имат нашите футболисти, не подобава да правят такива грешки. Ти като един легендар нападател на Левски, как смяташ липсата на типичен такъв в момента, отразява ли се на реализирането на головите положения? Първо, в един отбор не трябва да вкарват голови само нападателите. Ние играем с трима нападатели, така че всеки един от тях е ангажиран с това да вкарва голове и да създава положение за останалите. Това, че играем без типичен централен нападател, е виждане на треньора, което виждаме, че в съвременния футбол все по-често треньорите използват тази схема, така че по никакъв начин нас това не ни притеснява. Имаше и хубави неща в матча, имаше и хубави комбинации, изпуснахме още голове, можехме да решим матча. Нормално е, когато стане 2 на 1 и последните минути така има малко напрежение, нормално да остават последните впечатления, да остават най-трайни. Но аз мисля, че Левски доминираше в матча и търсеше и контролираше повече топката и се опитваше на всяка цена да вземе победата. Изненада ли ви вас смяната на Христилов още преди почивката? Рядко се случват подобни промени, освен ако не е заради контузия. Да, не. Когато един футболист не се представя на ниво, треньора има право да направи смяна. Така че след като Димо се включи добре, оправдаваме това, което направи треньора. А и това е негово право. Да вижда къде има грешки, къде има проблеми и да направи за това са тези смени. Бихте отличил някой от Левски, все пак днешния всички, да.